Пускат парното във Враца поетапно на 27 октомври петък. Първоначално ще бъде включено топло продаването към детски ясли, градини и училища, както и към лечебните заведения. След това ще се пристъпи към отоплението на другите абонати. От топлофикационното дружество в града поставят началото на отоплителния сезон при наличието на няколко последователни дни с средно денонощна температура под 12 градуса и метеорологична прогноза за предстоящо трайно застудяване. За да може да бъде осигурено безпроблемно топлоподаване, абонатите трябва да приключат всички ремонти по вътрешната отоплителна инсталация, както и да запълнят източените инсталации. Отоплението няма да бъде включено в сградите, в които инсталацията не е запълнена, защото това означава, че в някои от жилищата ремонтът все още не е приключил. Също така е необходимо потребителите да отворят на максимална степен вентилите на радиаторите си, за да не се налага допълнително обезвъздушаване на отоплителните тела след пускане на отоплението, както и да проверят уредите си за дялово разпределение.